Българските шевици. Красиви, невероятни, магични. Има ли магия наистина за тях? Имат ли общо те с науката и възможно ли е да окажат реално влияние върху нашето тяло? Аз съм Кирил. А аз съм Тина и днес ще ви разкрием тяхната тайна. България се разделя на 7 фолклорни области. Всяка от тях има своите уникални носии, както мъжка, така и женска. Различните български носии помагат за сформирането на уникални шевици за всяка област. Българските носии притежават умението да пазят и лекуват. Дрехите на хората, особено на майките кърмачки, са имали специфични бродери около гърдите, ръкавите и врата, тъй като където дрехата свършва, там човешката енергия може да излезе. И тези орнаменти са пазили на безопасно. Едни от най-често срещаните символи са мотивът бабини зъби. Среща се в множество традиционни текстилни изделия и представлява редица малки триъгълници, които са поставени един до друг и приличат на зъби. Цветовете, които се използват за да се изобрази мотивът, обикновено са червен, черен и бял. Червеното е символ на храбростта и силата при мъжете, докато при жените символизира красотата и плодородието. Бялото от своя страна символизира чистотата, невинността и истината. Петлето е също много обичан символ в българската традиционна везба. Значението му е различно в зависимост от случая. Понякога възплащава идеята за мъжкото начало и плодовитостта или женската такава при сватбени ритуали. Ако някое момиче е готово да се задуми, да има деца, бордирала на гърдите си петли или пък по дължината на колата. Тази шевица се среща предимно в Самоковския край и най-често се открива по женските коли и по ризите им. Това е може би един от най-разпознаваемите символи в света и за съжаление често предизвиква негативни асоциации. Съществуват две разновидности на този символ. Първата е свастиката, когато краищата се пречупват по посока на часовниковата стрелка, а втората е совастиката, когато краищата се пречупват в обратната посока. Въпреки това, совастиката има много положително значение. Представлява заклинание за плодородие и предпазва от уроки. Това е пешо. Пешо е изграден от 75% вода, както всеки друг човек. И тази вода има един атом кислород, който е отрицателно зареден, и два атома положително заредени водород. Молекулата на водата, от който е изграден пешо, е дипол. Защо? Защото има положителен и отрицателен полюс. И когато няколко такива диполи са един до друг, между тях възникват сили. И тези сили могат да бъдат характеризирани като наелектризиране. Откъдето следва, че водата е носител на информация. А всеки цвят и всяка форма имат различно трептение. Различните честоти влияят и реконструират водородната връзка. Изчисленията относно честота на различните цветове показват, че те попадат в част от хиперзвук. Звук, който нашите уши не долавят, но има влияние върху връзките между отделните молекули. Шевиците, подредени върху дрехите, са като музика, която ушите ни не долавят, но има влияние върху водните молекули и подобрява баланса в нашите тела. Българската шевица е една от най-колоритните на Балканския полуостров. Намираме сходство с народите от Тибет, Китай, Монголия, Волжска и Дунавска България. Нашите шевици са не само специални и магически, но са и част от българското народно творчество и са резултат от връзката ни с хиляди наши предци. Те са част от нашата история и благодарение на възможностите на настоящето, те никога няма да останат в миналото. А вие вярвате ли в тяхната магия?